Днес ще отговоря на два въпроса. Как се възкресяват мъртвите и с какво тяло ще дойдат? Един ден, Библията казва, ще събличеме нашата телесна земна хижа и ако сме Христос, ще обличеме нещо славно, нещо невероятно. И ще прочетем този текст, който говори за тая част. Това е първо послание към Коринтияните, глава 15, стих 35 до 58. Но някой ще каже, как се възкресяват мъртвите и с какво тяло ще дойдат. Безумецо, това, което ти сееш, не оживява, ако не умре. И когато го сееш, не посяваш тялото, което ще поникне, а го зърно, каквото се случи, пшенично или някое друго. Но Бог му дава тяло, каквото му е угодно, и на всяко семе собственото му тяло. Всяка плът не е еднаква. Една е плътта на човеците – друга на животните, друга на птиците, друга на рибите. Има и небесни тела, и земни тела. Друга е обаче славата на небесните, а друга на земните. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на луната, и друг е блясъкът на звездите, а и звезда от звезда се различава по блясък. Така е възкресението от мъртвите. Тялото се сее в тление, възкръсва в нетление. Се се в безчестие, възкръсва в слава, сее се в немощ, възкръсва в сила. Се се удушевено тяло възкръсва духовно тяло. Ако има удушевено тяло, то има и духовно тяло. Така е писано: първият човек Адам стана жива душа, а последният Адам стана животворящ дух. Обаче не е първо духовното, а одушевеното и после духовното. Първият човек е от земята, от пръст вторият е от небето. Какъвто е първият, какъвто е пръстният, такива са и пръстните. Какъвто е небесният, такива са и небесните. И както сме се облекли в образа на пръстния, ще се обличем и в образа на небесния. А това казвам, братя, че плът и кръв не могат да наследят Божието царство, нито тленното наследява нетленното. Ето една тайна ви казвам, не всички ще починем, но всички ще се изменим в един миг, докато трепне око при последната тръба, защото тя ще затреби и мъртвите ще възкръснат нетленни, а ние ще се изменим. Защото това тленното трябва да се обличе в нетление и това смъртното да се обличе в безсмъртие. А когато това тленното се обличе в нетление и това смъртното в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното «Погълната безсмърта победоносно» И о смърт, къде ти е победата, о смърт, къде ти е живото. Живото на смъртта е грехът и силата на грехът е законът, но до благодарим на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими и призобилствайте винаги в Господното дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е напразен. Може да седните, мили брати и сестри. Вече четвърта сряда разглеждаме най-дългата глава в Новия Завет и тя говори за една част, за която много не обичаме да говорим. Говори за смърт, говори за, и за хубавото, говори за възкресението. Разбира и за, говори за надеждата на нашето тяло, което ни имаме в, в Господа. Всъщност Библията казва, че Основната надежда на всеки християнин е славното явяване на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Защото когато Той се яви, ние ще бъдем като Него. Още в Своето служение, когато Исус беше на, на земята, имаше една група религиозни хора, които не вяраха в Възкресението на мъртвите. И отидаха при Него с явност, си имаха някаква такава в техния ум антилогична ситуация, в която могат да затапят всеки, който казва, че има възкресение и му казват една жена сълженва за един човек, който има седем братя, обаче той умира. Закона казва, че ако няма деца, нека се ожени за втория брат, за да може да има деца, които да продължат поколението на първия. Ама и втория умира, и третия умира, и четвъртия умира, и петия умира, и шестия умира, и седмия умира. И накрая тя умира. И те казват, е, и сега горе в небето на кой ще му бъде жена, на кой ще бъде жена тая жена. Няма много женство там. Исус дава много интересен отговор. Заблуждавате се, като не познавате писанията, нито Божията сила. Тоест, твой и моя земен живот няма нищо общо с възкресението, няма нищо общо с Божията сила. Човешкото ни тяло няма нищо общо с Божията сила относно нашето възкресение. Исус казва, защото при възкресението нито се женят, нито се омъжват, но са като Божии ангели на небето. До този момент от глава 15 научихме няколко неща. В основата на християнската вяра е възкресение Христово. Ако Исус не е възкръснал от смъртта, всичкото църква, което се нарича, е абсолютно гонене на вятъра. Абсолютна безмислица. Обаче апостола, предполагам си спомнете, успя да докаже по научен начин, според наше време имаше свидетели, имаше очевидци, имаше всякакви, да докаже, че наистина Христос е възкръснал от мъртвите и че това е първия плод. Т.е. каквото става с Христос, това ще стане и с нас. Обаче по това време е имало хора, които не са вярвали във Възкресението. По това време има една философия, която е владеела света, казала се елинистичната или гръцката философия, може така да я наречем. Гърците са вярвали, че тялото е лошо, а духът е добър. И тялото е един затвор, в който е затворен духа. Библията казва корено обратното, че и тялото и духа са добри създания от Бога, които са наранени заради греха. Та ние сме добра стока, ама сме наранена стока заради греха. Обаче тия хора са си казвали, в момента, когато човек се ражда, и те са го правили, те са плачели, защото някой влиза в затвора на тялото и почват болести, страдания, състаряване и всички тези работи, пък когато човек умирал, те са радвали, защото са освобождава. И за такива хора, когато им говориш за възкресението на тялото, те си казват, ама нали цялата работа беше, душата вече да не е в тялото, сега ти ми говориш за възкресение на, на тялото. Та явно имало такива хора и оттам започва първата част на, на текста, който говорихме, само да си взема дистанционното. Когато обърнахте внимание, апостол Павел започва като повтаря въпроса, с който те, те са казвали. Как се възкресяват мъртвите и с какво тяло ще дойдат? Очевидно е, че този въпрос е бил по това време, как да кажем, на, на мода. Отговора на Павел е много интересен. Глупако. Има трима човека в Библията. Тук превода на българския. Малко по-блак. Безумецо. Мато глупак, безумец, сма е едно и също. В Библията има три личности, които са наречени глупаци. Първата е глупакът, казва в сърцето си, няма Бог. Втория глупак е той, който има всичко, богат е, каквото си поиска, има и си казва, е, яш, пи и са весели. Севаща дума е, Бог му казва, глупако, тая нощ. Ще се изисква живота ти. Той, което си натрупал, той с което се хвалиш, на кой ще го оставиш. И третата част, третата личност тук е той, който си казва, че няма никаква надежда, живееш един живот, и, и това е, Бог казва, чрез апостол Павел глупако. Не може по този начин да, да мислиш. И Павел след малко ще ни опише вдъхновен от Бог. Че Възкресението е като едно семе, нещо, което ние го виждаме постоянно около нас, едно семе, което го засяваш в земята, но то не пониква растението, което е в това семе, докато семето не умре. И това е много интересно. Виждали сте семена Аз сега че да правя разсъди, а, семето на, на, на домата е много малко. Ама аз знам какви домати, надявам се, какви домати ще излязат, какво голямо растение ще стане. Нищо общо няма семето с растението. Но аз слагам семето, то умира и в неговото умиране се ражда нещо коренно различно. Чуйте как апостол Павел какво казва. Безумецо. Това, което ти сееш, не оживява, ако не умре. И когато го сееш, не посяваш тялото, което ще поникне. Ние не посяваме домата с растенията и с това, което ще поникне, а гол зърно, каквото се случи, пшенично или някое друго. Павел казва, в живота, когато сееш нещо, то не е същото от това, което произлиза. Така че не е абсолютно чужда идеята за, за възкресението. И казва, така ще бъде и с нашите тела. В момента, в който нашето тяло отиде в гроба, физичните закони вече за него не въжат. За него започват да въжат едни други закони. То става ново тяло, то става прославено тяло. И ние не го знаем, както той казва, когато сееш, не сееш целият домата, ми само семето. И какво ще поникне, не знаеш. Дали може да е пшенично, може да е някакво друго. И накрая той казва, може да ви се струва чудно, че как така ще отида в гроба, изведнъж при възкресението, че е някакво друго тяло. Павел казва, О, да, да, Бог е причината. Бог дава тяло, каквото му е угодно и на всяко семе собственото му тяло. И продължаваме с текста, казва, на Бог му дава тяло каквото му угодно и всяко семе собственото му тяло и започва да обяснява. Всяка плът не е еднаква. Една е плътта на човеците, една е плътта на животните, друга на птиците, друга на рибите. Има и небесни тела, и земни тела, друга е обаче славата на небесните, а друга на земните. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на луната и друг е блясъкът на звездите, и звезда от звезда се различават по блясък. Та, а, ако може да зададем въпроса какво е Възкресението, Павел казва като нищо, което се виждал до сега. Нещо коренно различно е. Семената умират и от тях произа за друго растение. В нашия живот Бог прави всички тела, и земните, и небесните. Небесните говори за Слънце, говори за Луна, говори за звезди. И небесните са много по-славни. Не знам дали някога сте се вторачвали, не в голото Слънце, да гледате снимки на, на галактика на, на Слънце. Колко прекрасен свят Господ е създал. Вселената е невероятна. И това казва апостол Павел. Има небесни тела и земни тела. Небесните имат една слава, земните имат друга слава. Небесните имат а, едно а, сияние, другите имат друго сияние. И сега като дава пример от това, което всички знаем, всички знаем за семена, знаем за човеци, за животни, за плата им, той обяснява «Така е и при Възкресението на мъртвите, както при земните и при небесните» тялото се сее в тление, възкръсва в нетление. Сее се в безчестие, възкръсва в слава. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Сее се одушевено се тяло, възкръсва духовно тяло. Та Павел казва, точно по същия начин, както Бог може да прави различни тела на животни, на риби, на птици, различни тела небесни, различни земни, така и Възкресението е нещо коренно различно от това, което ние сме виждали. И не коренно различно, че ще станеш по-висок, като си възкръснал или по-силен, а самото те естество ще бъде променено. Както едно цвете е коренно различно от семето. Нали така? Цели сте цветя някога? Слагаш едно такова, и двам се вижда, пък излиза нещо коренно различно, което няма нищо общо с него. И от тук нататък апостола започва да обяснява в този текст, който говорихме, какво означава това за Тебе и за мене. Защото ще дойде ден, ние ще трябва да свалиме тази земна дреха и да обличем нещо друго. И той ще обясни какво е това друго. На много места се говори за тези неща. Първо Йоан 3 глава 2 стих казва, възлюбени, сега сме Божии деца, но още не е станало явно какво ще бъдем. Не какви, какво ще бъдем, но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни на Него, Исус Христос, защото ще го видим. Твоето и моето възкресенско тяло. Идва момент, в който всеки един от нас ще си отиде от този свят. Това е неизбежно. Заради греха. Но ако ти си доверил живота си на Исус Христос, който е победил смъртта и е понесал твоя грях върху себе си, за теб има една надежда. Надеждата на възкресението. И това е което Павел сега ще обърне внимание на всеки един от нас. Нека да обърне внимание. Тялото плътското ни тяло, физическото в момента, се сее в тление, момента в който ти влизаш в гроба. И тлението е... Говори за смърт. Няма, няма, какво да го да наричаме с друго име. и ние се знаем, след определена възраст, почваме да взимаме добавки. Хранителни. Почваме да се мажем, почваме да прикриваме разни неща, защото нещо, нещо започва да се скапва в нас. И думата, която наричаме е, че сме смъртни. В нас има смъртоносна болест, това е грехът, който е от Адам. Обаче, при възкресението, текста казва, възкръсва в нетление, възкръсва в безсмъртие. Тоест, няма вече като сареши с гребена, да гледаш какво е останало по от косата, която окапва. Няма вече да ни падат зъбите. Няма вече да се изпускаме. Защо? Заради това, което Исус Христос е направил. И то е едно единствено. Понесе Твоя и моя грях върху себе си, за да можем ние да имаме свобода и надежда с Господа. Продължава апостола. Казва, да, че първото беше. Сее се в смърт, умираме, възкръсва в безсмъртие, новото тяло ще е безсмъртно. Второто казва сее се в безчестие. И тук е една интересна фраза. Има ли сте момент във вашия живот, когато ви е срам от това, което сте правили? Няма как. Аз съм имал, предполагам и и вие сте имали. Гневите се, биете се, обиждате, зад гърба говорите, клюкарите, всички. Те работи са безчестни. Защото като дойдат да те питат, ти вярно ли говориш за мен тия работи и какво се мъчим да правим? Да лъжим. Що? Защото е безчестно. Безчестно нещо а, правим. Обаче текста ни казва, че се е се в безчестие, но възкръсва в слава. Филипяни 3 глава 21 си казва, Бог ще преобрази нашето, вижте каква фраза, унизено тяло нашето унизено тяло, за да стане съобразно с Неговото славно тяло, според действието на силата си да покори всичко на себе си. В този текст апостол Павел ни казва, че Исус, понеже е възкръснал от смъртта и е Божи син, ще преобрази цялото творение. В момента ние виждаме, творението не е на наша страна. А, Едно е такова малко животно, може да те охапи, може да умреш. Преди време имахме един вирус, който само с микроскоп се вижда, а колко посече, колко нарани, колко хора такова. Една костенурка живее по-дълго от нас. Нещо не е наред с, с това творение. Текста ни казва, че Исус ще преобрази цялото творение и ние ще сме първите, които ще бъдем преобразени и ще се радваме на новото творение заедно с Него. Та, нещо велико ни очаква. Сее се в смърт, възкръсва в безсмъртие. Сее се в безчестие, възкръсва в слава. Продължава автора. Сее се в немощ. Е, тук ние всички изпитваме немощ в нашите тела. Самото оздравяване Става по-трудно. В началото, като си млад, удариш се и за два-три дена всичко е наред. Да, ама после става по-трудно. Лекарите имат такива фрази. На колкото си години, толкова, толкова, дни или толкова месеци, или в зависимост от това, ще таболи, докато се, докато се оправиш. Да, наистина сме в една, немуш, в една физическа немощ сме. Битката срещу лошите навици създава нашата немощ. Показва нашата немощ. Чували сте за Марк Твейн, един известен автор, който казва, о, да се откажа от пушенето, няма проблем, 12 пъти съм го правил. Немощ, немощ, немощ. 12 пъти съм го пробвал, да, знам какво е да, да пробваш да, да си окажеш. Апостол Павел, в Библията казва, знаят, че у мене в плътта ми не живее добро. Понеже желание за добро имам, но нямам силата да го върша. Знам, че трябва да простя, но нямам силата да простя. Знам, че трябва да спра с този грешен начин на живота, но нямам силата да го спра. Защото не върша доброто, което желая, а злото, което не желая, не го върша. А бе отвътре ни идва. Бе. Уж се отиваме да се сдобрим с някой човек. Тя тъй се обърне работа, че от устата, от която трябва да дойде благословение и прошка, от същата оста тръгва една защита и една атака и то става по-голяма буря, отколкото е било в самото начало. Окаяни сме. Апостол Павел казва, окаян аз човек. Знам какво трябва да правя, но нямам силата да го правя. Знам, че трябва да простя, знам, че трябва да обичам, знам, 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 но не мога и той казва, укаян аз човек, кой ще ме избави от това тяло на смъртта. В нас има нещо, което върви надолу и надолу. Обаче чуйте как продължава автора. Възкръсва в сила. Някой ден ще дойде време, когато вече няма да има нужда да се покайваме. Защото няма да вършим грехове. Това е новото възкресенското тяло. Ще дойде някой ден, когато душата ни и тялото ни ще бъдат в пълен синхрон. Павел точно това казваше, знам в тялото, знам какво трябва да правя, обаче тялото ми не иска да го прави. Един богослов казва се Августин Блажен, сигурно сте го чували, опитвайки се да живее свят, живот по Бога, вижда, че той знае в ума какво трябва да се прави, обаче тялото му казва друго. И знаете ли как нарича тялото си? Братко Магаре. Щото едно Магаре е упорито, едно Магаре е е ам, дръпнато едно, магаре си иска неговото твърдо главо и той казва, аз знам сума си, че не трябва да гледам по жени. Ама тялото тръгва в тая посока и казва, тялото ми е едно братко, магаре. А Павел в отчаянието си, когато казва, укаян аз човек, може би ти и аз ще кажем също, Окаян аз човек, кой ще ми помогне, казва, че всъщност има помощ. Но благодаря на Бога има избавление чрез Исус Христос, нашия Господ. Мили братя и сестри, мили приятели, нашето тяло се сее в тление, но възкръсва в нетление заради Исус Христос, понеже Той понеси скърбите ни, болестите ни, греха ни и абсолютно всичко и бе наказан за нашите грехове. Заради това, заради Него, ние можем да възкръснем в безсмъртие. Нашето тяло се сее в безчестие. Това, което слагаме, е тяло, което е доста безчестно. Но заради Христос, че понася нашия грях, нашите немощи, то се възкръсва в слава. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Последното, което казва автора е сее се, е се Одушевено тяло, земно тяло, естествено тяло. Това е, това е смисъла. Това е тяло, което няма никакви рецептори. Нали? Това са нещата, с които ние усещаме света около нас. Никакви рецептори относно Божия път. Нека си признаем. Много често съсещаме за Бог, чак когато ножа опре до кокала. До тогава аз нищо лошо не правя на Бог, Бог нищо лошо не прави на мен и горе-долу си имаме някакъв синхрон на живот с Бог. В нашия ум разбира се. И това е удушевено тя, от тема, думата е естествено тя, от това е нещото, думата така се превежда, нещото, което има общо между човека и животното. Естествената част. За естествения човек, казва Павел, Божиите истини са глупост. Абе, какъв грях, какво покаяние, какви са тия глупости, какво е това възкресение, я бяга от тук, искам пари, искам имоти, искам да пипна и да видя нещата и това за мен е най-ценното, до момента в който по някакъв начин ти осъзнаеш, че има много по-ценни неща. И осъзнаваш, че можеш да си спечели от целия свят, но ако загубиш душата си, накрая загубваш всичко. И това е благодат от Бога, да те подсети в този начин да мислиш, за да може да обърнеш начина си на мислене. Да осъзнаеш, че има Бог, който ти е възлюбил и е дал живота си за тебе. И ти предлага спасение, предлага ти прошка от всички глупости, които си правил преди малки или големи в твоите очи. В Бог не са. Бог е свят. За Бог да откраднеш една кокошка и да откраднеш един милиард е еднозначно, защото това е грях. И това е хубавото. Ние на Бог можем да си доверим. Той е праведен, той е справедлив. И когато Бог каже, ти си виновен, вярвайте му. Виновен сте. Но когато Бог каже, аз ти прощавам чрез моя син Исус Христос, вярвайте му. Наистина той иска да ви прости чрез неговия син Исус Христос. Как става това? Исус поема твоята вина върху себе си. И Бог, поглеждайки на тебе чрез жертвата на Исус, прощава твоя грях. Това е красотата на християнството. И ще минеш през смърт, ще минеш през безчестие, ще намириш през немощ, ще стане естествено ти тяло, но ще възкръснеш в слава, ще възкръснеш в сила, защото това е надеждата, която ние имаме. Та това казва и Павел, се е се е удушевено тяло. Това, което слагаме в гроба е тяло, което ако не познава Бог, ако не е повярвал, той никога няма да се сети за Бог. Ума му никога няма да бъде за Бог. Той никога няма да има радост от това да бъде с Господа, да чете Словото, да пее на Господа. Ти никога няма да се сети. Но, ако повярва, възкръсва в духовно тяло. Това е тяло, което ще бъде изцяло подчинено и в синхрон с Бога. В момента ние сме подчинени на нашите си страсти. Искам да лъжа, отивам да лъжа, въобще не се замислям хубаво ли е или не е ли хубаво. И както завършва, Последната част на, на текста, който прочетахме преди малко, но благодарим на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Всичко това е възможно заради Исус Христос. Мили брати и сестри, трябва да осъзнаем нещо. Християнската вяра без Христос е никаква вяра. Оттам идва името ни. Хри, християни от Христос. Основата на нашата вяра, основата на нашата надежда е, че Исус понесе нашия грях. Умря, възкръсна и оттам ти, който си се доверил на Исус, имаш надеждата за възкресение. Да, умираш, но възкръсваш в безсмъртие. Умираш в безчестие, възкръсваш в слава. Умираш в немощ, възкръсваш в сила, умира естественото тяло, което няма никакъв повик към Господа и възкръсва духовното ни тяло. Когато християнин заспива, Библията така нарича, когато християнин умира, знаете ли фразата е заспива. Защо след тежък, труден, уморителен ден, ти затваряш очи и следващото нещо, което става в съзнанието, в съзнателният ти живот, е в Божието присъствие. Християнин не тъжи, когато Негов роднина почива като че ли няма надежда. Той е тъжи, че го няма. Но знае, че един ден отново ще се види в него, с него и ще бъде на едно прекрасно място. Искам да ви прочита за това прекрасно място, какво казва самото слово и с това ще завършим. Откровение на апостол Йоан, последната глава, казва следното. никакво проклятие няма да има вече. И престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в него и неговите слуги ще му служат. Нощ няма да има вече. Тия безсънни нощи, тия притеснения, където си кажеш, аре по-бързо да свърши нощта, че да почне деня. Нощ няма да има вече и няма да има нужда от осветяване, от светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява и те ще царуват до вечни векове. И там няма да има смърт, няма да има болест, няма да има притеснение. Но до този момент всеки един от нас ни е даден избор. Да избереш да следваш Исус Христос или не. Защото само в Него, казва Библията постоянно, Павел казва, окаян съм, кой ще ми помогне? Благодаря на Бога, Бог изпрати Исус, който ми помогна. Тук в текста, който четахме, последния, предпоследния стих, който е на листовите, ви казва, благодарим на Бог, че чрез Исус имаме сила за нашия живот. Та, мили брати и сестри, живота на християнина е от добро към по-добро. И това е твоята и моята надежда, че през каквото и да се изправим в живота, ние не сме сами. Бог е с нас. Библията казва, Той се натовари с нашите болести. Ако ти днеска си болен и страдаш с нещо, Исус много добре знае мъката ти, притесненията ти, тревогите ти, може би и ужаса понякога през който минаваш. И ти казва, стой верен към мене. Стой верен за мене. Аз ще ти изведа. Аз ще ти помогна. Аз ще се погрижа. Може да имаш проблеми в семейството. Може да си заради факта, че си християнин, може да ти се подиграват. Исус Божия син много добре знае какво е да го заплюят, да му се подиграват и да го унижават. И казва, стой верен. Аз стоях верен и ти стой верен за мене. Та живота на християнина е блажено нещо. От тление, след това става нетление. От безчестие. Отиваш в слава. От немощ си в сила. От удушевено естествено тяло става духовно тяло. Тяло, което е в пълен синхрон с Божията воля за Твоя и за живота на всички. Та това е една отеха. Това е нещо, което очаква абсолютно всеки един от нас.